Брат, отивам на дискотека. Аз не пия алкохол. Аз пия една кока-кола, едно... Долът приятели, поне си мисля, че аз съм час ходя в Америка и ги бера доларите по дървета, поръчат 5 бутилки, като до време за сметката, така се нареди на туалет. Плати ли сметката? Плати. Айде обратно. Братле, аз не искам да плащам 300, 400, 500 лева ми струва водата ли? Един-два пъти вече са вкъщи, брат. Не мога да си го позволя. Или, хайде да си разделиме. Ма как като той нито е пил алкохол, нито нищо. Аз съм бил в тази ситуация, масата се намесвам. Много пъти съм, почти винаги съм. Единствено, като излява за Сенчо и там с още двама... Винаги имам първото. Ма не е готино. И наши... Моя път последен на изпращането. Аз имам приятели, които напиви са пет. Чакай сега, това сте приятели. Това е Отидах друго. до туалета, върнах Сенчо, платил сметката и много тъпа ме стане. От колко се познава? Това е друго сега. Те ви казват, че израснал си. Това е друго. Всички отидат до туалета. Аз съм нямам какво да нямам на него съм дал. При вас е различно. Аз имам такива приятели там. Искам ти кажа, че тук, поне си дошъл от нека и всеки си каже, това да лапне дървото капанара. Вика, да оправим сметката на компанията си, разбираш, и благодарим. И много ма фаща яд, като дойде сметката и взимат, видят кой какво е пил, какво е ял, пък тя смята, като е примерно 1000 лева. И ние сме примерно 5 човека. И 5 човека по 200 лева. Абсолютно. Не. Нали, примерно 20 кинта, някой фърля това. Аз скевам на Аз много обичам и взимам сметката след това. И викам, примерно оставят още 300 кинта. И аз знаеш какво правя? Аз го правя тъй. Дойде сметката, там картата, платя с карта. И колко трябва да дадем? Колкото смети, колко пие сметката, и къме примерно 1000 лева. От 900 лева. Един даде 50, друг даде 20, друг 15. Какво става? Аз съм изпил 2 големи и една салата, една пържола, 500 лева. Вярвай си, брат. Мога да си го позволиш, това ти казвам. И аз затова вече, брат, излезем дискотека. Викам, не си ходи, брате. Не ми се танцува. Не ми се танцува, брате. Не мога да си го позволя. По-хубаво, фали се на някой гадже, отиди си, забавляй дваната. Да, и тя като излезе, и тя, аз пия само моят. Да пие, какъв е проблем? По 600. Има, няма да кажа. В нас да пиеме боза и ариан. Поне много ме аресваш. Защо трябва да ходим некъде? Едно лято на море. В нас да гледате да е баница и ариан да пиеме.